Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling low. That's why I tell it on my face that I'm down numb. И какво ста, хора, аз съм Теца, поискам преди да почне клипа набързо да съобща, че имам Discord сервер, в който може да ми пишете, ако искате да играем, например, или нещо важно, ако е, може да ми пишете в Discord сервера. Аз почти винаги ще съм там, линк в описанието и да, enjoy the video. Едно ретелче. Тук целият сервер се изпа. Трябва поне 20 кг да излизам от тук и да спечелим играта. Да. Друго ни трябва. Доста стабилно с хора, ама аз пача пада на най... Ще има най-много хора при мен. Еми не знам брат, аз най-мизелен на дърфана. Пропадаме тук и ти. Не знам. За мен ако има оръжие, взимам нещо, ама то понеже няма. Решаваме, брат. Опа, нокна. Я ядеш. Сори, брат, но отколко мъртва. А. Так, я ядеш. Брат, много ме е смешно. Много ме е смешно. Защото на втория етаж нямаше нито едно оръжие. Отворих един чист, ми даде чак и шибано мизерно АК, брат. А на долния етаж го чувам пича как си лутва на кучи някакви помпи, SMG-та върти. Аде! Ееее, граният тунчърчен. Аз склон към тебе, че смецка. Ай, окей, бро. Що аз бил с някакъв че? Ай, той с помпа пича. Не знай как го правиш! Чай, чай, си малко. На малко. Ауее! Ама взем ми съм, че тук не, че ме е много смешно. Аз бахвам ти, брат, айде ми! Патрон е за SMG, може ли? Да. Какво ти да всички? Ето на някакви букуци, виж кой им дава на мене си лака. Бях слезал в дърна. О, си кирно, какво да бе? Ооо, мъй, ама, пича, ей, какво смисъл? Ехе! Абе, пич, нали се усещаш, че... Само... Ама, брат, колко пръдни имате ви, бе? Ама, пич, си къде сме стрелял? Еба, майка. Оцелен. Оп, нокнат. Ко става? То се е оцелен. Чай ще го оправя с ус. Да не съм живяваш и аз не мога да те оцелявам. Някакъв друг мастер, да? И аз не знам откъде, ама ми е много смешно. Много ме е смешно, че нямам патрони за SMG. Откъде обаче? Не знам. Оп, тук някакъв. Дай ме го ти. На здраве. Сега да им покажа кой ще фа. Ау, пето. На къщата ти бях. Да, да. Аз съм много помпа, той е ми пах, че попаднал. А, ето го. Ай, виж го къде е лепи кринджера на дървото. На едно е. Аре, нали с най-ново е му, как? Да, тя са горе. А, на едно.
Tegan. Ce zi am intat? Aaa, bici, patron, zai să-mi zici scășe? Da. Ok, stil, mă, what the fuck? Îmi drop knock 2, tu mai tu că e tine, ok? Mid kit și ies minta sau da. Vizu așa că am trei. Aha, se mult fac, ok. Uite cum mai sunt și patastele de până. Au, vezi că e zon. Balsă. Nu prea. Au, te rog, mă. Oțelen, oțelen. Eh, maica ce din idee bagă e buc. Oh, napom ghizal gula văzucă. Oște le mă? Има, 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 при мене. Фак, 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 фак! Но я кума преба, брат. Сори, брат, сори. Имам мечки. До мене ли че я пристарла, до мене? Видял го. Баба, опа, фак. Да, още един. Отка за мене има трейдер. Тоа ше е хубаво да не ми наби... да не ми биш така вимче. Майко. Майко. Дай ме. Взем ли бандажки така бе? Да. Две са. Бал си ги, взема ги. Тука са бият на куче, брат. Хилвай са, аз как на сакачих тъй те игора, защото да имам... Ну, убих някъв! Чай, не го дълго. Ама не дей стреля, бе, майка ти деба. Ще е хубаво да убием някой. Ама майка ти на тебе, бе. Какво, моля? Не знам, дали това каска ми така да поставя. Ще ръща ли? Аз съм сега. Абе, кръжо. О, той ме е така. И двамата са на едно, брат. Да, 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 са кеш димта, майка. Ако намеря, намеря. Аз съм само срещу тях. О, да. Те ми казали, че са барат. Да са барат, аз съм със зрели, кой? Да, знам, знам. Това е какъв. И там покирай.
Tabe! When I pull up on a hater, watch a hater fall back. I'm too good with these hands, watch a hater fall flat. If I die, all I know, I'm a motherfucking legend. It's so great for my city, I'm the realest one that's reppin'. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin'. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon.